Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Не съм полицай, но мечтаях да бъда, когато бях малък. Има много случаи на нашата планета, приятели. Всеки ден се случват много интересни неща. За някои има обяснения, а за други няма. Но някой от вас замислил ли се какво би се случило, ако покрива на самолет изчезне или по-скоро се отнесе? Какви са последствията? Какво следва? Именно за това ще разберете в този видеоклип. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И нека да спрем до тук и да започва видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Много от нас се страхуват да летят със самолет и това не е изненадващо. Въпреки всички мерки за безопасност, това не отменя факта, че самолетите падат, а понякога буквално разкъсват покрива си. Какво се случва в този случай и възможно ли е изобщо да оцелеем в тази ситуация? В това видео ще разберете всичко. 28 април 1988 година е бил най-обикновен ден, който не е предвещавал нищо специално. Пътниците от полет 244 на AQ са се качили на Boeing 737-297, който е трябвало да лети от Хил до Хонолулу. Полетът е бил над Хаваите. Топло време, добър самолет. Никой не е можел да си представи, че на този ден, или по-точно няколко минути след излитането, ще се случи нещо ужасно. Излитането е преминало перфектно. Нямало е признаци на паника или вълнение. 89 пътници и 6 членове на екипажа спокойно са следвали своя маршрут и внезапно след 23-минутния полет 6 метров участък от покривът е бил откъснат над първите 6 реда. Пилотската кабина просто е отлетяла. По това време самолетът е бил на височина от около 8000 метра и пътниците са били облечени по къси дрехи. Усещали са нечовешки студ, безумна паника. Хората са изпитвали неописуем страх. Силният вятър е удрил право в лицата им. След известно време те са започнали да страдат от кислороден глад. Командирът на самолета, Робърт Шонштаймер, се е обърнал и видял, че вратата на пилотската кабина е откъсната, а на фона е виждал синьото небе. За щастие командирът не се е подал на паника и е започнал професионално да решава проблема. Той е успял да свали самолета и е започнал да се подготвя за аварийно кацане. Вярата в хората постепенно е растяла, но за съжаление е ставало все по-лошо. Нямало никакво време за губене. Робърт е поискал аварийно кацане на летището Кахалуи. Тези, които са наблюдавали кацането на самолета, по-късно са го описали като нещо невероятно. Страхували са се, че всеки момент е можело да започне непредвиден пожар и самолетът е можел да бъде напълно унищожен, но Робърт е направил чудо. Той е успял да приземи самолета възможно най-съвършено и най-важното е, че нито един от пътниците не е загинал. Жертвата е била само една от стюардесите, която до ден днешен не е открита. Тя е излетяла от самолета в самото начало на инцидента. Много пътници и членове на екипажа са били ранени, но не е било толкова страшно. Най-важното е, че са оцелели. Това, което се е случило с този Боинг през 1988 година, може да се нарече истинско чудо и един от най-невероятните моменти в историята на авиацията. Този момент дори е изглеждал измислен, но е абсолютно реален, както многото други невероятни случаи от историите на авиацията, за които ще ви разкажа по-напред във видеоклипа. Останете с мен до края на видеоклипа, за да ги научите. Кацането на самолет с откъснат покрив е чудо, но е имало и други чудеса в историята на авиацията. Едно от тях е влязло в историята само под името чудо, или по-скоро чудо на Хъдсън. След минута и половина след излитане, лайнерът се е сблъснал с ято птици. Някои от тях са ударили двигателя. Двигателят след това просто е отказал да работи. Командирът на самолета не е можел да разбере как да приземи самолета на земята и е взел странно решение да приземи самолета директно във водата. Маневрата е била много рискована. Самолетът е можел да се раздели на две, но неговият професионализъм е наделял. Той успешно е приземил самолета на река Хъдсън в Нью Йорк. И всички 155 души са оцелели. Излезли са от самолета и са започнали да чакат спасителите, които съвсем скоро са ги отвели. А сега ще ви разкажа за едно много рисковано падане, което е било заснето директно от самолета. Погледнете сами. В началото на декември 2012 година малък самолет Сесна е извършил полет от остров Малачи
Хаваите до Хонолулу. Малко след излитането, двигателя на полета се е повредил и е бил принуден да приземи самолета възможно най-бързо. Разбира се, че е нямало друг вариант, освен водата. Пилотът е приземил самолета на километър от брега. Фердинанд Пуентес, един от пътниците, е включил камерата си GoPro, много преди самият самолет да падне в океана. Той е заснел епично напрегнатият момент на падане. Всичко е щяло да бъде наред, но самолетът е започнал веднага да потъва. Фердинанд е заснел и този момент. Може да видите самия процес на евакуация от бавно потъващият самолет. Фердинанд не е пропуснал да се направи и селфи. Въпреки факта, че пилотът е работил перфектно, не може да се каже, че той е направил нещо уникално. Приземяването във водата се е случвало и преди това, и с доста по-опитни пилоти. Следващият пилот е успял да приземи самолета отново във водата, но го е направил така, че нито един от пътниците не е пострадал. Този пилот е бил Ричард Ок. В ранната сутрин на 16 октомври 1956 година Боинг 377 е направил нощен полет до Хонолулу. Да, отново този злополучен град. По средата на полета самолета е излязъл извън контрол и съвсем скоро е отказал и двигателят, тъй като не е успял да достигне брега. Екипажът е започнал да кръжи около най-близкия метеорологичен кораб и приближаващият се граничен патрулен кораб на бреговата охрана на САЩ. Ричард Ок е изгорил толкова много гориво, колкото е можел, но не е можел да продължи безкрайно. Трябвало е да приземи самолета във всеки случай. В резултат Ричард е направил нещо, което никой досега не е правил. Той е приземил самолета в Тихия океан и го е направил толкова плавно, че всички пасажири са оцелели. Само 6 души от общо 31 пасажира са били ранени преди самолета да се приземи. В края на историята всички до един са били спасени. В случай на авария самолетът се приземява или на пистата, или директно във водата. Но какво да правите, ако нито едното не е подходящо? Трябва задължително да измислите решение. Пилотите понякога успяват да преземят самолетите си директно на оживени места. Например на магистралата с куп автомобили. Съвсем наскоро са се случили два подобни случая. Първият през април 2020 година в Канада. Самолетът е каснал на оживена магистрала и е бил отчасти натоварен. Пилотът на самолета Paper PA-28 е решил да касне директно на пътя, поради неочаквана повреда. Пилотът е направил всичко перфектно. Той успешно е успял да приземи между всички пътуващи автомобили, след което внимателно се е преместил в дясната лента и е спрял в резултат на инцидент. За щастие нямало пострадали, а през юли тази година подобен случай се е случил в САЩ. Първоначално младият мъж е искал да касне на алтернативна писта на общинско летище на Оушън Сити, но планът му внезапно е трябвало да бъде променен. За да спаси живота е било необходимо да касне възможно най-скоро. Тогава Лукас е решил да приземи самолета директно на пътя. Той се надявал, че няма да има много автомобили. Според очевидци, самолетът е каснал много гладко и плавно. За щастие нямало пострадали. Това е невероятно, като се има в предвид, че Лукас е получил лиценза си само преди няколко месеца. Човека определено има страхотно бъдеще в авиацията. Какво може да е по-лошо за един самолет от повреда на двигател? Много пилоти биха отговорили, че кацане директно във водата. И то от такава вода, откъдето след това е почти невъзможно да извадите самолета. Това се е случило на 19 февруари 1985 година с Боинг 747. Той е летал от тайванския Тайбя към Лос Анджелис, когато при приближаване на дестинацията внезапно един от двигателите се е изключил, а с него и автопилота. Самолетът изведнъж се е завъртял и е започнал да пада с бързи темпове. Той е загубил 9 км надморска височина. Изглеждало е, че трагедията е неизбежна, но пилотите са направили нещо невероятно, като по чудо са успели да предотвратят това. По време на маневрите самолетът е претърпял много голямо претоварване на опашката и самолетът още повече се е повредил, но това не е било толкова важно. По-важното е било, че всички на борда са оцелели. Авиационното чудо не винаги зависи от пилотите. Понякога те не могат да правят нищо без помощта на диспетчерите или дори без хората, които изобщо не са изпадали в подобен инцидент. Случаят се е случил в Инжма на 7 септември 2010 година. Внезапно токът в самолет TI-154 е спрял. Всички бордови индикатори са започнали да светят. Навигационните системи са отказали да работят. Пилотите е трябвало да действат буквално насляпо. Самолетът дори не е можел да достигне някакво алтернативно летище, да не говорим за летището на точната дестинация. Когато пилотите са търсили подходяща територия на брега на участъка на една от реките, където евентуално е можело да се кацне, точно в този момент те са видели нещо, което не са очаквали.
изоставена писта за кацане. Както се е оказало, това е било бивша ивица на летището Ижма в Република Коми. Пистата не се е ползвала от дълги години, но ръководителят на хеликоптерната площадка е поддържал сам ивицата в продължение на 12 години. Той се е грижил за нея и е почиствал всеки ден, за да няма буклук на лентата. Но тази постъпка на ръководителя е спасил хората и пилотите, които са успели успешно да се приземят. Никой от борда не е бил ранен. Този случай е бил отчасти документиран и в много филми. Също така са били създадени и много документални филми за тази случка. Ала, колега, кажи на всички да коментират видеоклипа. Всъщност кажи на тези, които... Да, точно така. Всъщност кажи на тези, които им е допаднал видеоклипа, да го коментират. Бих се радвал. Предполагам, че знаеш, iHoney Fire отговаря на всеки един коментар. Това е много ценно нещо в днешно време, понеже не всеки влогър отговаря. Точно така. Ако видеоклипът им е харесал, им кажи да се абонират, да лайкнат видеоклипа и да го коментират. И да очакват съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Точно така. И им сподели, че тук горе е твоят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от теб в YouTube, а тук всъщност са ти всички хубави и качени предходни видеоклипове. Това да не го забравят.